Как се измерва правилно кръвното налягане? Кръвното налягане, за да установим правилното кръвно налягане, трябва да бъде измерено на двете ръце и да вземем винаги по-високата стойност. Защо на двете ръце? Защото може да имаме на една ръка кръвоносни съдове, които са склеротирали и вече те нямат тази еластичност. Те са загубили вече своята еластичност и резултата, който ще имаме, той няма да е верен. Така че задължително се измерва кръвното налягане на двете ръце и задължително се взема по-високият резултат. Пациентът по правило, ако работим по протокол, трябва да е или в седнало положение с облегнат гръб, или в легнало положение. Хубаво е да не е имал някаква физическа активност. Естествено, в състава на доболничната помощ това не винаги може да се направи. Но кръвното налягане е основното физикално изследване, което започваме. И то е едно от най-важните, защото от него зависи каква ще е последващата терапия и какво е състоянието на пациента. Докато измерваме кръвното налягане, може да измерим и парадоксален пулс. Как се определя дали имаме наличие на парадоксален пулс в един пациент? Когато установим систола, при всяко вдишване, ако се покачва с 10 мм жвачен стълб или повече, това означава, че имаме парадоксален пулс, което в комбинация с друга симптоматика може да е признак за състояния, които са животозастрашаващи. Това ще го разгледаме в темите за сърдечна тампонада, сърдечна недостатъчност и за другите теми, свързани с кардиопулмонарни и кардиоваскуларни заболявания. В линейките и в чантите си ние имаме пациентни монитори, които измерват кръвно-артериално налягане, неинвазивно, но не винаги резултатът е точен. Винаги използвайте ръчен апарат за измерване на кръвно налягане, защото той е най-точен. Сега ще ви демонстрирам как се измерва по правилен начин кръвното налягане. Аз лично предпочитам да използвам, сега ще ви покажа, апарат с ето тази метална скоба, защото когато прекарам маншета, в противоположната посока ми е много по-лесно да затегна и стои много по-здраво и стабилно. На всеки един апарат, този стар апарат му е калибриран, имаме маркер къде трябва да е артерията. Вземаме ръката на пациента, промушваме, поставяме маркера на правилното място. Както ви казах, ето така е много лесно да се затегне. В случая ръката е малка, трябва ни по-малък маншет, но и този ще свърши работа. По правило не трябва да се доближават мъркучите и трябва манометъра и помпичката да бъдат на едно ниво с самия маншет. Затваряме си клапичката на помпата, слагаме се стетоскопа, проверяваме стетоскопа дали работи. Да, работи. Притискаме и се гледаме манометъра. Аз лично винаги напомпвам до 200. Почвам да изпускам и слушам. 110 на 70. Как определих пулса? Когато надуя маншета до край и започна да изпускам въздуха посредством ето този клапан, слушам с стетоскопа тоновете. Това са тонове на Коротков. Те са 5 тона. Първият тон е систола, а последният тон е диастола. Тоест, когато чуем първия тон, поглеждаме манометъра. Когато той показва в случая 110, това означава, че горната граница систолата е 110. Последен пети тон на Коротков показваше 70. Тоест, диастолата, долната граница е 70, имаме едно кръвно налягане 110 на 70, което се приема за абсолютно нормално. Така че това е метод за измерване на кръвно налягане, най-точният, с ръчен апарат и вследствие на вече имаме правилното кръвно налягане. В зависимост от това какво е кръвното налягане, ние можем да продължим с останалия преглед и да вземем под внимание кръвното налягане, когато изписваме медикаменти на пациента. Това е много, много важен резултат. Благодаря ви.